И ето сега виждате какво става в Благоевград. Така. Група маняци се опитват да направят пожар. Впрочем, идеята е, че цяла вечер се опитват да пускат домашно произведени димки. И сега наистина разгоряха вестниците. Явно преди това са ги топили в амониева селитра и вода. От горна страна ги плашат. Да се върнем пак на пламъците. Ето ги успешните димки 3 хвърлени. Групата продължава да поддържа огъня. Кажете нещо за камерата, то се чува. Кажете нещо за камерата, то се чува. Ето, бягат. Ето, остатъците продължават да хвърят на асфалта. Тичете, сега се подготви още една. Кажете нещо за камерата. Се стиват. Сега се хвърли поредната димка от вестник. Отдолу се поддържа и огъня, както е видно. Не мога да включа нощния режим, иначе. Значи най-вероятната идея е, че във вестник са сложили да кажем 20 пиратки и като се запали вестника се активират всички пиратки. Цяла кутия спира. Вижте каква димна завеса се образува по улицата Шар планина. Сега да видим поредния залп. Май ще се готвим за Трета световна война. Кажете нещо за камерата. В момента е 2 минути и 40 секунди. Оп.